да ви запозная с зелената игуана, известна още като игуана. Доста разпространен вид на остров Кюрасао. Това са неагресивни гущери, доста интелигентни също така, които ако не ги провокираш, няма да създадат проблем. Ако ги провокираш, могат с тази дългата опашка да къмшичен удар да ти нанесат, а с острите зъбки хапят доста лошо, но са плодоядни и с растения се хранят също, както виждате. Не са хищници. Могат да плуват отлично. Срещат се по водоемите, скачат в морето, гледам ги, че по басейните ходят с all-inclusive хотелите. Човек трябва да си гледа в краката и да внимава да не ги настъпи, защото доста често се срещат. Иначе са много безобидни същества и на мен лично са ми доста симпатични. Това е просто един много красив гущер. Казват, че се привързвал към хората, както кучето и котката, доста разпространен домашен любимец е. Предимно в Европа и в САЩ. Освен това е намерил място и в местната кулинарна традиция. Супата от игуана на Кюрасао се счита за специалитет и дава мъжка сила и потентност. Иначе типичното им място е козичка с ориз. И това е зелената игуана. Здравей, зелена игуана!